Този поздрав е специално от Айдан и Севгюл, със сърца преляли от обич и светлина. За техните красиви племенници Ниса и Ниля, нека Божията милост над тях да заблести сега. Исус Христос да ги благослови с мир, здраве и щастливи дни. Ръката му свята над тях да бди и по пътя на доброто винаги да ги води. Амин. Амин. Гордост за те, за татко си Муси, радост и слънце за майка си Мишел. Нека домът им с обич се изпълни и всяка тяхна молитва Господ да сбъдне. Исус Христос да ги благослови с мир, здраве и щастливи дни. Ръката му свята над тях да бяди и по пътя на доброто винаги да ги води. Благословени да сте, Ниса и Ниля, с много обич от Айдан и Севгюл и най-най от Исус Христос. Халелуя! Годините да нижат златни, светли спомени. Сърцата на Айдан и Севгюл стават преклонени пред чудото на тази чиста, свята обич, която за Ниса и за Ниля само щастие проси. За татко му си сила и закрила, опора здрава за своите деца. С любов бащинска, силна и истинска, той дава вяра и топлина в нощта. Господ да пази неговите стъпки, да носи радост на мъжкото сърце. За майка Мишел нежност и молитва, която бди над детските съдби. С майчина любов, най-чиста и свята, тя сгрява дните им, прогонва всички умори. Бог да я дари със здраве и търпение, да вижда плодовете на своя труден път. Двама родители с една обща съдба, отгледали с обич Ниса и Ниля в света. Муси и Мишел, благословен да е домът ви, с мир и благодат да са пълни дните ви. Айдан и Севгюл за вас изпращат тази благословия. Нека Исус Христос ви дари със свята силна орис. Чичо Айдан със сърце на закрилник, винаги готов да подаде ръка. За Ниса и за Ниля той е силно рамо, опора в живота, пример в честа. Бог да го пази и със здраве да го дари, че носи в душата си най-чисти добрини. Леля Севгюл с усмивка и нежност, която милва всяка детска сълза. Тя с майчина грижа и топла сърдечност напътства момичетата по пътя на света. Нека Исус с благодат я обсипе, защото любовта и граници не знае. Ниса, Ниля, много, много сте обичани от Леля Севгюл и Чичо Айдан. Този поздрав е направен специално от нас за
благословени до края на дните. Амин, амин, амин.